И здравейте всички, тук Bigbox. Извинете за шума, но това е следващата мисия. До отдавна не съм снимала. Ще се представя аз. Тук с мен е... Аз съм Калиян Стоянов Петков. Добре, сега. Мисля, че съм достатъчно опнат, защото знам тази мисия. Ще си вземем пистолета Тек 9-ката. И сега ще се върна до следващата мисия. Да. Така, върнах се. Извинете, ако е малко така камерата, но навънка е много светло и така. Ай, трябва да почувствам. Извинете за шума. Обаче! Казвате още е тук да знаете. Знаме на тази мисия! Да, всеки я знае. Тук има пуци. Къде сте? Не мога да... Аре бе, аре бе. Аре бе, аре бе. Мислям. Аре. Не! Намирам се зад колата. Бам! Бам! Бате, пушката малко е вътре. Бе. Аз така му хита. Бам! Така няма да справиш така. Няма да успея. Момче, побързай, още не си готов. Мога да го оцеля под краката. Умрете, се или Убегаме! още ли има, бе? Да, още не. Да. Виж, синко шум. Ама... Майко, тея. Те са ми лесни. Те са на един патрон. Сега тук ще дойде. О, забравих! Ето тук най-гадната част идва, брато. Тук те от всички страни. Да. Това най-го мразя. Аз съм играл, да. Усърдно се търси момиче. Фак. Аз преди умирах доста. Опа. Моля. Ичка. Давай. Миргайте, бе. Имам нужда от помощта ти. Да. Да, майко. Не, забравих, че... Опа, ще да убия Свит. И направо си провалям мисията. Бам. Айде, бихме. С масмай. Дами и господа, толкова бързо свършихме мисията. Не, много хубаво. Пуцаме. Аз не казвам пуцаме. Животът на Дили ще се подреди. Да, ще бъде много хубаво. Не те. Е така. Ще ми помогнеш, нали? То сега. Да, разбира се. Ще се върнем към следващата мисия. За